Дами и господа, трябваше да Софи Марина да бъде гост. Опитваме да се чуем с нейния менеджер или продуцент. Ало? Ало? Ало, чуваме ли се? Ало, чувам се, да. А Софи Марина трябваше да бъде гост в предаването. Какво стана? Значи, опитвам се да свържа, тя имаш участие в петък с нощи и няма място в тази квеста. Мислите ме, ние се чувахме с вас вчера и ви казах, че ще е почти физически невъзможно да бъде в това предаване. Вие потвърдихте участието, разбрахме се, че идва в предаването, аз се чух и с нея. Еми, значи, като се чувам с нея, ще разберем какво става. В момента не мога да ви кажа нищо. Вие ще представлявате България на Евровизия, но не знаете какво правите днес предаването. Знаете ли, вчера ви звънах и ви казах, че няма да може да дойде във вашето предаване. Така ли беше? Как да не може да дойде, като потвърдихте участието заради, заради обаждането от БНТ? Ви бях казали, че колеба с друга телевизия. Те потвърдиха, че може да дойде и се чухме пет пъти. И вие казахте, да, добре. Хубаво. Ама не е хубаво, вие представлявате страната на Евровизия и не може да дойдете на едно участие в сутрешен блок. Да, ако е по принцип по-важно, че вие се чувства добре и да си почине, разбира се. От кое да си почине? Да не може да се наспи, разбирате ли? От кое да се наспи и да си почине? Вие казахте, че ще дойдете в предаването. Знаете ли, с мен, вие правили сте договорка за това предаване? Чухме се три пъти с вас вчера. Значи с Софисто уточнили участие в това предаване, аз ви звънах да ви кажа, че физически не знам дали тя ще се справи да дойде в това предаване. И от БНТ имахме разговори също така. Окей, от БНТ казаха, че е окей да участва, но сега в момента аз нищо не мога да ви кажа. Защо Софи не е във вашето предаване? Тя имаше участие в Петрич и моя е грешката, че не БНТ, че аз не ви отказах това участие, разбирате ли? Защото вие с нея си договаряли, те си е направила добре програмата, която... Дано да си я направите за Баку малко по-добре, защото ако ги правите така, нищо няма да стане. Еми, надявам се да го направя по-добре от другите. Каквото стане, божия работа. Не, не е божа. Непрофесионално е това отношение. Имате участие, ангажимент към предаване и не идвате. Разбирате ли колко зле звучи това? Съжалявам за което, но... Добре, благодаря ви. Дами и господа, опитвахме се. Софи ми е добра приятелка. Радвам се, че спечели, разбира се, конкурса. Тя отдавна искаше да го спечели. Участва няколко пъти. Този път стана победител. Ще представлява страната ни в Евровизия. Разбира се, стискаме палци. Но подобно отношение за мен е необяснимо, неразбираемо. Искахме да представим днес изпълнителката. За съжаление не стана. Още веднъж ви се извинявам, че анонсирахме в началото на предаването. Съобщихме, че ще имаме такъв гост. За жалост, това е което видяхте. Бях длъжен да дам това обяснение, защото очаквахте този гост в предаването. Това е едната тема. Другата тема също е сравнително тъжна. Вчера беше погребението и опелото на Дим Дуков. Дим Дуков е една от личностите през тези 20 години от началото на прехода, които са емблематични. Един от хората, които бяха не просто по-различни, но бяха модерни. Хората, които налагаха тенденции, хората, които се опитваха да променят нещата, хората, които се стремяха да покажат, че България има и други интереси, че в България има и други шансове, че в България има и предприемчиви, любопитни, устремни хора, които се опитват да бъдат съвременни. Той наистина живееше на бързи обороти, вятър го носеше по цял свят, имаше приятели от Камбера до Нью-Йорк, до София, до Милано, в Южна Африка, беше космополитна личност, беше част от едно поколение на прехода, той почина на 47 години, което израсна през тези години. За първи път откри Запада, за първи път паднаха граници, за първи път чухме, че има други неща, освен това, което научиха в часовете по марксизъм и ленинизъм.
Един човек, който се опита да налага тенденции в родината ни. Един човек, който се опита да създава посоки. Беше интересна личност. Беше много любопитен човек. Вчера се събрахме на приятели, познати, с които през всички тези години сме поддържали връзки. Едва ли мога да изброя всички, които присъстваха на погребението, но много от известните хора, включително така на телевизията, бяха там. И си казахме, че ще се опитаме всеки месец на тази дата да се събираме и в помен на Митко Дуков и в желанието си да поддържаме контакти и връзките на така нелепа смърт и напомня, че не е само работа, не е само кариера, че има близки приятели, че си оказва, че не си ги видял, а те си отишли, вече не можеш да ги видиш. Дим Дуков беше един от хората, позитивните, положително заредени хора, енергийни хора, които внасяха настроение и ведрина във всяка една компания, във всяко едно място. Хора, които създаваха легендарни заведения. Хора, които бяха марка, еталон. Аз вярвам, че той е в един по-добър свят, но това, което остави след себе си, беше почетено. Впечатлен съм колко много хора присъстваха на погребението, колко много хора си спомняха с усмивка, с радост, безкрайните му истории, вечните му пътувания, вкусното му готвене. Всички тези, които познаваха, знаят чертите на неговия характер по-добре от мене. Казвам всичко това, защото едно цяло поколение разбиваше стени, не само берлинската, опознаваше света, внасяше в България това, което тя беше пропуснала 45 години. Със сигурност ще има и злонамерени критикари, сигурно ще има хора, които ще направят в жълтите вестници отвратителни коментари. Но Дим Дуков беше един много, много добър човек. И сме длъжни да го запомним с добро. След себе си той оставя наследство. Не случайно името му е известно. Един човек, който се опитваше с предприемчивост да прави бизнес, да прави шоу, да се развива. Един човек, който доказа, че можеш да успяваш в България. И един човек, който ни направи малко по-космополитни. Нека почива в мир.